6 малки общини в Средногорието, разположени на малко повече от 500 квадратни километра. Чавдар, Мирково, Челопеч, Златица, Пирдоп и Антон. Тук е съсредоточен един от най-тежките отрасли в България – добивът на злато и мед. В това предаване ще търсим отговор на въпроса мит или реално са твърденията на еколози и местни организации, че в Средногорието има замърсяване. От кога е то и кой е отговорен за него? През 30-те години на 20 век френска фирма поручва залежите на злато и мед в Челопеч. Прогнозите за рудника са повече от обещаващи. Съдържанията на мед не са толкова високи, но то е едно от най-големите златни находища в Европа и най-голямото на Балканския полуостров, действащо в момента находище с значителен добив и с важна позиция в структурата на икономиката на България и въобще като златно находище в минната промишленост с важно значение. Не след дълго, през 50-те години, находището става държавно, а рудникът се превръща в основен социален и икономически фактор в региона. В същото време е открит и още един рудник – Елаците, който се намира между Етрополе и Златица до село Мирково. Пак по същото време на територията на Златица и Пирдоп е открит медодобивния комбинат Георги Дамянов. Най-активната минна дейност в Панагюрския район или Панагюрско-Етрополския район е през периода от 1960 до 1980-85 година, когато се затварят една голяма част от рудниците. През този период трябва да отбележим, че не е обръщано такова голямо внимание на замърсяванията на околната среда и една значителна част от сегашните замърсявания се дължат именно на минната дейност от този период. И това е свързано с замърсяване на огромни площи, на почви, скали в региона. И тези последствия и до ден днешен не могат да се ликвидират. Изискват се много години, много средства да се прави и това. Днес тези компании не са държавни. Елаците мед става частна през 1999 година. Същата година Челопеч е дадена концесия и сега е собственост на канадската компания Dundee Precious Metals. А медно-преработвателният комплекс в Пирдоп е приватизиран през 1997 година. Сега там компанията Аурубис преработва меден концентрат до катодна и анодна мед. В същото време произвежда сярна киселина и отделя във въздуха серен диоксид, а екоинспекцията следи 24 часа в денонощието за завишени норми във въздуха. Рудата в Средногорието съдържа арсен. Основни сигнали за замърсяване на местните инициативни комитети са, че по време на добива и съхранението на рудата арсенът замърсява околната среда. Има минерали като енергит и тенантит, които съдържат арсен, които са съставна част от рудата и това затруднява в известна степен изличането на злато. Ето това е енергитова руда от Челопеч, богата на арсен и злато. Значи това е енергит, това е пирит, вътре има в тях финни включения от злато от порядъка на 100 микрона. Един важен компонент в рудите на Челопеч и основен източник на арсен. Това е версията на Челопеч и Челопеч като находище съществува с това нещо. Как протича процесът на рудодобива? След извличането на рудата от рудника, тя попада в така наречената флотационна фабрика. Медните руди се флотират с добавяне на различни реагенти за отделяне на медните минерали от останалите минерали, които съдържат олово, цинк, злато. Киселини и основи смеси от тях се добавят, след което остатък от нерудния материал, който са главно кварц, фелшпат и карбонат и други минерали, които не се използват при добива, той се отделя и се натрупва в хвостовете, където, разбира се, съдържат и финни частици от другите, от тежки метали, олово, арсен може да имаме, не толкова много, колкото при Челопеч, разбира се, цинк, кадмий и други. По този начин в хвостохранилищата се натрупва производствения отпадък. Към трите големи добивни предприятия в района – Аурубис, Dundee Precious Metals и Елаците мед, трябва да прибавим и недействащото държавно хвостохранилище Медет. Точно под него минава малката река Медетска. След километър тя се влива в река Тополница. Тя пък минава близо до трите компании и до техните хвостохранилища.
Само елаците МЕД няма разрешение да изпускат производствените си води в реката. На определени пунктове екоинспекцията следи за завишени показатели на тежки метали. По същия начин се наблюдават и показателите в почвата. По закон компаниите се проверяват веднъж годишно. Самите компании извършват и собствен екологичен мониторинг, който също предоставят на регионалната инспекция по околната среда и водите. От 2012 до сега сме направили общо 16 проверки на трите там предприятия. Като поради факта, че те са големи предприятия, им се правят комплексни проверки по всички фактори и компоненти на околната среда. Петя Чолакова е бивш общински съветник от Златица. Като председател на местния инициативен комитет за екология, тя изпраща редица сигнали до екоинспекцията за замърсявания в региона. Преди да основе инициативния комитет е работила в сферата на пиар услугите на една от компаниите в региона – Dundee Precious Metals. Дишаме серен диоксид. Пием вода замърсена с арсен и кадмий. Това, което произвеждат хората тук, защото тук е район, който от години, от римско време се слави с земеделието си. Това, което и животновъдството произвеждат, всичкото това нещо, което е попаднало в почвата и чрез растенията ние го изяждаме. Само на километър от старото хвостохранилище Медет се срещаме с председателя на още един от инициативните комитети. Това е Медетската река, която е една екологична бомба и за която никой не взима отношение. Това са води замърсени с най-различни видове тежки метали и това са води, които идват от стария Медет. От тук тия води влизат в река Тополница. След това река Тополница поема водите замърсените от Арубис. След това от Челопеч, от хвостохранилища. След това поема и от Чавдар, когато духне и от Петрич, от хвостохранилището на елаците и когато не прахоляци, тежки метали. Всичко това влиза в Тополница и отива в язовир Тополница, който е предназначен за напояване. И след това тия води отива и се напоява Пазарджишкото и Пловдивското поле с тежки метали и след това ни се връщат домати и краставици да ги ядем пък и ние и цяла България. Водата от река Тополница не е питейна, но всички в региона я ползват за напояване. Като духне вятър, като умият, всичко отива в нашите градини, нашите ниви, ние садим. Всичкия концентрат ми отива от водата, ние поливаме с нея. Също тази вода се пие от нашите крави, ливадите се напояват. Къде от друга? Водичката минава рекичката покрай нивичката. Там няма водопровод, няма нищо. Това е извън територията на града. Сега даже тази година не поливам. Решихме да не поливам. По-хубаво да каквото се роди от природата, отколко да поливаме и да знаем, че картофи берем с такава вода. От реката няма откъде да пият на Доня. При нас е много замърсена това. Вододайната зона при нас е просто всичко от реките, от завода, от окотани. Кравите при това положение, при тази температура, днеска знаете кое е, обяснението е, пада всичко върху нас, върху стопанина. След като водата мине през старото хвостохранилище Медет и се влее в Тополница, реката минава близо до компанията Аурубис. От докладите на РИОСВ София е видно, че компанията има комплексно разрешително и има право да зауства водите си в 4 точки в местните реки. Компанията има и пречиствателна станция. От доклада на екоинспекцията за 2011 година става ясно, че компанията глобена са 102 лева за превишаване на допустимите стойности за изпускане на води. Справка за 2012 година показва замърсяване на въздуха и еднократна глоба от 1355 лева. За тази година на компанията е наложена санкция от 4500 лева за замърсяване на водни обекти. Това е река Кисело дере. Една от малкото реки, в които Арубис зауства водите си. Старото хвостохранилище точно над реката е наричано от местните Синята лагуна, а в научните доклади се открива и като Арсеново езеро. При Арубис е страшно замърсяването с серен диоксид, с кадмий и с всичко останало, което те също изпускат в местните водоизточници. Позицията на компанията. От приватизацията до сега са вложени над 1 милиард лева за модернизация на съоръженията, повечето от които са предназначени за пречиствателната станция на водата и на въздуха. Според мен това не се подкрепя от фактите, защото съгласно данните, с които разполагаме от нашия мониторинг, ние сме в пълен контрол на екологичната обстановка. Аурубис разполага с 4 мониторингови пункта в
района на 2 в Пирдоп и 2 в Златица. И резултатите от този мониторинг показват трайна тенденция към подобряване на компонентите на околна среда, специално по въздух, през последните 10 години. Всички производствени води, преди да се влеят в реката, се пречистват. Също така от 1990 година завода има и инсталация за пречистване на битово-фекалните води, която за разлика, например, от градовете, където нямат, нашите битово-фекални води се пречистват. Dundee Precious Metals е разположен в Челопеч. Компанията разполага с огромен рудник под земята, който стига на 673 метра дълбочина и добива рудата с взривове. Общата дължина на пътя достига десетки километри под земята, а миньорите имат дори мобилен интернет. За да намали риска от запрашаване, компанията троши рудата още под земята и така транспортира до флотационната фабрика. След обработване с реагенти, концентрата се складира и извозва до Бургас, а оттам до Намибия, където се обработва допълнително. А ненужният отпадък от флотационната фабрика отива в хвостохранилището. От екодокладите за 2011 година е видно, че компанията има право да зауства водите си на 3 точки. Преди 2 години е глобена с 1681 лева за превишаване на нормите. За 2012 1338 лева и 979 лева за 2013 година. При Челопеч Майнинг се изнася златото на България, а в същото време за нас оставят тежките метали и арсен. Те замърсяват чрез хвостохранилището си. Чрез няколко пъти сме наблюдавали сипване от тръбопровода в язовира. Компанията няма пречиствателна станция за водите си. Схемата на движение на водите е направена така, че те да се въртят на оборотен цикъл до хвостохранилището и обратно до флотационната фабрика. Откакто е концесионер в Челопеч, Dundee са инвестирали над 600 милиона лева за модернизация на съоръженията си, като основен приоритет е опазването на околната среда. От компанията казва, че от юни 2012 хвостохранилището им не изпуска води в околната среда. Имаме наложени санкции през 2013 година на 2 пъти за заустване на битово-фекални води, което е проблем не само на нашата организация, а и на общината като такава, за което всъщност сме кандидатствали за проект за изграждане на пречиствателна станция, след изграждането на която и тези санкции ще бъдат спряни. Елаците МЕТ имат 2 хвостохранилища – Бенковски 1 и Бенковски 2. Първото е рекултивирано, а Бенковски 2 се използва и в момента. Компанията няма разрешение да изпуска водите си в река Тополница, която минава точно до хвостохранилището. Справка на BTV в екоинспекцията показва, че за 2012 година компанията глобена с 1000 лева за замърсяване на водни обекти от рудния си комплекс. Оплакването на местните екозащитници е, че с помощта на вятъра концентратът се разнася по води и почви. Трябва това хвостохранилище да има водно огледало, но случва се и над Чавдар, и над Бенково, тук ги затрупва с пясък от хвостохранилището. От компанията отговориха, че не изхвърлят замърсени води и това се потвърждава както собствения им мониторинг, така и от наблюдението на Изпълнителната агенция по околната среда и водите. От компанията допълниха, че сухата част от хвостохранилището се поддържа със специална оросителна инсталация, която не позволява вятъра да разнася праха. Това се потвърждава и от пробите взети от населените места. Утре вечер в BTV репортерите. Какво показват изследванията на водите и почвите, които BTV поръча на акредитирани лаборатории и как влияят металите върху човешкия организъм. Вчера в BTV репортерите ви разказахме за екологичните войни в Средногорието. Района, където е съсредоточен добива на злато и мед в България. Има ли замърсяване? Гледните точки на местните екоорганизации и на компаниите, които добиват рудата, се разминават. В следващите минути ще видите какво показаха изследването на водите и почвите, направени от акредитирани лаборатории по поръчка на BTV. Село Поибране се намира на 32 км от Челопеч по течението на река Тополница. Тук, за разлика от всички останали населени места в Средногорието, до 2007 водата се използвала за питейни нужди. Каптажът на водоизточника е само на няколко метра от реката. Един ден местният фелшер открива нещо странно. Всички деца до 3 годишна възраст, на края на първия месец те са с бронхопневмония и обязателно са в болница. И чак когато казаха, че тук има арсен и другите тежки метали, тогава на мене ми хрумна, че може би това е причината. Майките, като бремени, нали ползват тая вода?
След проверка на басейнова дирекция се оказва, че в реката има рекордни количества арсен и други тежки метали. От тогава каптажът е запечатан, а селото използва 2 други водоизточника от Панагюрище. Има разни аномалии там, при раждания, при еди, какво си. Може да кажем, че нещо не се случва. Опасно е, ама хората не може да ги убедите да не си поливат. Реално погледнато, аз съм един също от тях, което имам там остан до реката, ще си го полея, няма начин. Басейнова дирекция Пловдив проверява кой е причинител на замърсяването в региона. Въпросът с замърсяването на питейните води е свързан с стари замърсявания в терасата на река Тополница. При дългогодишното изпускане на арсен от металодобивните предприятия нагоре по течението, всъщност в седиментите на река Тополница и на язовира включително има стари отлагания. В смисъл не е установено, примерно, някое предприятие, което залпово да е изпуснало арсен и следствие на това да са замърсени тези подземни води. Съмнение, че арсена се отразява на майките и на новородените бебета, се появява не само у фелдшера от Поибрене. Доктор Иван Стоянов е гинеколог, управител на медицинския център Златица. Работи в Средногорието още от 1985 година. През 1992 година при него идва учен, който прави докторска дисертация за предаването на арсена от жените на децата им. Докторът изследва на 30 майки, като открива, че арсенът, оловото и кадмия се предават по бъбната връв на бебето. Примерно имаше жени, които са с нормални показатели на кадмия и на оловото, които са примерно в Златица, и с повишени, които са примерно в Копривщица. Трудно обяснимо е това нещо. Защо е? С какво се храни? Пушач ли, не е ли пушач? Всичко това има значение. Според доктор Стоянов, в Средногорието може да се говори за завишен брой на раковите заболявания. Причините за това може да са различни и не могат да бъдат доказани. Включително рак на млечна жлеза, рак на яйчника, рак на матката, увреждания, малформации при децата, завишения косопат при мъжете и при жените в района. Също мога да кажа и за безплодието категорично. Голяма част от жените, където обикалят, търсят лекарска помощ. Националният център по опазване на общественото здраве прави пълно изследване на Златица и Пирдоп през 2005 и 2006 година. Изследването обхваща всички данни за региона от 1990 до 2005. Изследват се води, почви, въздух, както и хората. Заключението на учените е, че във въздуха са регистрирани завишени концентрации на серен диоксид, сероводород, аерозоли на сярната киселина и арсен. Изследването показва още, че в почвите има замърсяване и то се разпространява в западна посока. Завишена концентрация на арсен е открита и във водите. Заключението на учените е, че с въвеждането на пречиствателни съоръжения екологичната ситуация в района се подобрява. Нашият извод за периода от 90-та до 2005 година е, че тенденцията е към понижение на замърсяването по тези показатели и това е реален факт. Заключението на изследването е, че в района има мощен замърсител, а най-характерното заболяване е хроничният бронхит. Според учените, една от възможностите за неговото възникване при децата е атмосферното замърсяване. При децата от Пирдоп са открити завишени стойности на арсен. Според учените, арсен попада в организма по 2 начина – чрез храната или чрез въздуха. От Министерството на здравеопазването ни отговориха, че при тях към днешна дата не е постъпвала актуална информация за наднормено замърсяване в региона. Как влияят тежките метали върху организма на човека? Отговор потърсихме и от доцент Таня Кунева, която дълги години ръководи клиника по токсикология и изследва тежките метали в организма на хората от Средногорието. В интерес на истината и арсена е канцероген и кадмия е канцероген. Така че с един много дълъг латентен период от порядъка на 40 години би могло при повишена концентрация, при тези, които работниците, имали сме случаи на, макар и много рядко, на рак на белия дроб, при кадмия на белия дроб и на простатата, а при арсена на белия дроб и кожата. Тона Данова е от Златица. До 90-та година работи в тогавашния държавен медодобивен комбинат. Пенсионира се на 45 години. 90-та се пенсионирах поради болести. Най-напред ми откриха кадми в кръвта. Ходих в професионално заболяване да вадат кадмия, правия ми провокации, но нищо не излезе. Не е вредно и че измряни мъжете и хората и жени всичко от раки, от инсулти, от всичко. И моят мъж 24 години как е починал. В рудника работи. Айде, рак на панкреаса. По време на разследването интервюрахме и 23-годишно момиче, което има установено завишение на кадмий в кръвта. Няколко дни по-късно тя помоли да не излучваме интервюто.
BTV поръча на акредитирани лаборатории да вземат проби от водите и почвите. Първото място за изследване на водата е точно след вливането на река Медецка в Тополница, където според местните инициативни комитети започва замърсяването. Басейнова дирекция Пловдив потвърди изследванията. Замърсяването с мед е стотици пъти над максимално допустимото. Съдържанието на мед в река Тополница след вливането на река Медецка е 1000 пъти над нормите. Становището на специалистите е, че замърсяването е опасно. Медта в разтворено състояние и в големи количества е токсична. Не случайно в момента риби просто е трудно да хванеш в този участък, който е замърсен. Река Медецка минава точно под старото хвостохранилище Медет. Христо Казанджиев е бивш директор в икономическото министерство. Всъщност хвостохранилище Медет представлява една песъчеподобна маса. Тази маса е оводнена. Тази вода се дренира през хвоста и през дренажната система, през системата за отвеждане на водите от хвостохранилището, отново отива в руслото на река Тополница, така че под основната стена има води значително замърсени. Съоръжението се контролира от държавната фирма Екомедет, която е с принципал Министерството на икономиката. Оттам ни отговориха, че държавната фирма отговаря само за 2 от стените на съоръжението и в момента там тече проект по рекултивация. Частната компания MBS има концесионен договор за преработка на отпадък от хвостохранилището, като към момента не извършва никаква дейност. От икономическото министерство ни препратиха към частната фирма. От РИОСВ София обаче са на друго мнение. Хвостохранилище Медет е собственост на държавно предприятие Екомедет, което е отговорно за отстраняване на минни щети. Всяка година обектът се проверява от областната администрация. В протокол от последната проверка ясно е написано, че проблемът с отвеждането на повърхностните води все още не е решен. След допълнителна проверка от Басейнова дирекция Пловдив стана ясно, че държавната компания няма разрешение за заустване. Ако наистина данните, които ми показахте, са така, съответстват на истината, то е ясно. Надявам се при такава наша проверка да имаме възможност да направим ние измервания на данните. Второто място за изследването на водите е реката Кисело дере. Една от точките, в която медодобивната компания в Пирдоп изпуска водите си, които след това се вливат в Тополница. Може да се види съдържанието на мед, който е също 10 пъти над нормите, арсен. В момента нормите са 10 микрограма, т.е. някъде около 40 пъти над нормите. Компанията отказва да коментира резултатите с мотивите, че това може да направи единствено компетентен орган, като Министерството на околната среда и водите. Относно водите, в завода разполагаме с пречиствателна станция, в която се третират всички производствени води. Тя е въведена в експлоатация след приватизацията през 1999 година, а всичките 300 пала са въведени в експлоатация през 2005 година. В Челопеч канадската компания Дънди извършва собствен мониторинг на водите в река Тополница при моста на село Чавдар. Според експертите, замърсяването тук е старо и не от компанията. Виждате отново мед. Въпреки това, тя е доста над нормите 40 пъти. Тоест, замърсяването от река Медецка постепенно намалява. От канадската компания също отказаха да коментират резултатите с мотива, че не са присъствали на вземането на пробите. Ние не сме компетентен орган, който да интерпретира такъв вид изследвания. Четвъртото изследване на водата е в село Петрич, малко след като река Тополница минава покрай хвостохранилището на елаците мед. Вижда се постепенно пак намаляване на мед. Тоест, тези компании, които работят, произвеждат мед, добиват мед, нямат някакъв много значим принос при замърсяването. От елаците мед също отказаха да коментират резултатите с мотива, че е възможно в тази точка да се наслагва влиянието на всички предишни замърсявания. Тези проби, които са направили, показват замърсяване. За пиене е абсурдно да използват водите, но то просто там няма как, но трябва да не използват водите и за напояване, защото това са тежки метали, които не се разграждат, а по-скоро се утаяват в почви, в седименти. Зато и всяко напояване с тези води води до замърсяване на почвите. До тук с изследванията на водата. Какво показват пробите от почвата?
Първата проба е от зеленчукова градина в Челопеч, само на няколко метра от централата на Дънди Прешес. Тук хората се оплакват, че градините им редовно се запрашавали от концентрата с арсен, който допреди няколко месеца се транспортирал по главния път с камиони до близката гара. Второто място за изследване е зеленчукова градина в Златица. Искам да ви покажа нагледно плодовете на дърветата, които са в градината. Ето вижте, още има по тях черно от то пепел, който го духа вятъра и който го донася в градината. И на двете места резултатите показват четворно завишение на максимално допустими норми арсен. Компаниите от Челопеч и Златица отказаха коментар. Третата проба на почва вземаме от пасището на село Бенковски, в близост до хвостохранилището на Елаците мед. Тук замърсяване на допустимото не е открито. Потърсихме и РИОСВ за коментар на изследванията. От представените изследвания от ваша страна е видно, че има превишаване на нормите в определените компоненти арсени и мед. От наша страна ще бъде инициирана проверка с лабораторията на Изпълнителната агенция по околна среда и водите, за да може да уточним дали съответно замърсяването е конкретно от предприятията, които се намират от региона, в каква близост са те, или могат да бъде осъществено това замърсяване и от някакво нерегламентирано изхвърляне на химикали, химични препарати и други вещества. Някои общини в района вече планират здравни изследвания на хората. Общинските съвети на Пирдоп и Златица са гласували такива решения и сега проучват възможностите. Остава въпросът кой ще плати тези изследвания. За мен е нелогично да се настоява в самата фирма да финансира това изследване. Първо, защото има една стара българска поговорка, който плаща той поръча музика. Това е изключително обхватен проект, изключително труден и нямам достатъчно административен капацитет, за да мога да се ангажирам с крайни срокове. Ако наистина намерим лаборатория, която да изведе истинските данни и се докаже нашето замърсяване, колективните искове ще бъдат заведени. Никой не може да каже със сигурност откъде точно идва замърсяването на водите и почвите и дали те са отминали щети. Остава факта, че нашето изследване откри замърсявания, за които се говори отдавна. Замърсявания, за които през годините не е направено достатъчно. And so we now have a setup where starting from the get-go, the people were left out of the picture and the elites control the government. And so that has carried us forward to where we are today. In the past, we could get away with it because the damage we were doing was fairly limited. But now, with the environment, with the technology we have, the ability to destroy the planet with our nuclear capability, the destroying of the planet with our industrialization on a guaranteed way, and with the globalization of our economic systems, which are in no man's land, we're in very serious trouble. And so there's really only two alternatives where you can deal with this. The people that are causing the problem, which means the government, the control of the government in the hands of elites, or you can deal with it with the people. Now you've all been weaned on the concept that you control the government by your vote on election day. Well, for about 2 seconds when you throw that lever, you've got power. And the minute you throw that lever, you've given your power away. The public mind might have funny ideas about democracy, which say that we should not be forced simply to rent ourselves to the people who own the country. Rather, we should play a role in determining what those institutions do. That's democracy. Unless we move in that direction, human society probably isn't going to survive. We now face the most awesome problems of human history.
problems such as the likelihood of nuclear conflict, the destruction of a fragile environment. But why do you think more participation by the public, more democracy is the answer? It's the only hope that I can see that other values will come to the fore. I mean, if the society is based on control by private wealth, it will reflect the value that the only real human property is greed and the desire to maximize personal gain at the expense of others. A small society based on that principle is ugly, but it can survive. A global society based on that principle is headed for massive destruction, and that's what we are. We have to have a mode of social organization that reflects other values that I think are inherent in human nature that people recognize. And that would be, I want to see exactly what you mean. I mean, what are human beings? I mean, in your family, for example, it's not the case that in the family every person tries to maximize personal gain at the expense of others, or if they do, it's kind of pathological. If you and I are, say, walking down the street and we see a child eating a piece of candy and we see that nobody's around, and we happen to be hungry, we don't steal it. If we did that, we would be pathological. I mean, the idea of care for others and concern for other people's needs and concern for a fragile environment that must sustain future generations, all of these things are part of human nature. These are elements of human nature that are suppressed in a social and cultural system which is designed to maximize personal gain. We must try to overcome that suppression, and that's in fact what democracy could bring about. The way humans conceive of themselves, their ability to act, to decide, to create, to produce, to inquire, a spiritual transformation.